Продължаваме с Светлана Джамджиева. Това бяха едни доста тъжни кадри. Много сняг, празни писти, неработещи съоръжения. И това благодарение на, може би, едни промени, които очакваме в Закона за горите, които трябва да станат факт, може би, след седмица-две. Представяш ли си какво имаме на скиорите, като гледат тези празни писти, които са само на 15 км? А кой се страхува България да стане ефективен ски център и да привлича повече ски туристи от Европа и да се развие инфраструктурата така, както е в Австрия, в Италия, в Франция? Не знам кой се страхува, но според мен със сигурност тук има опасност от засягане на чисто конкурентни интереси и аз симпатизирам на така наречените зелени. Убедена съм, че между тях има хора, които наистина вярват, че не трябва да се унищожава природата, че не трябва да навлиза прекалено човека в природата, защото обикновено това не завършва добре. Но също така съм сигурна, че тяхната добра енергия и добри намерения са добре организирани и добре използвани. От кого? Не знае. Нямаш ли така някакво усещане, някакви прогнози? Аз знам това, което съм прочел в Вестник Труд или в други печатни издания и това, което се говори в интернет. Имаше една много голяма статия преди няколко дни в един български ежедневник, където имаше едни данни, които, ако са истина, доказват това, което казваш ти. Те направо казват за интересите, които имат други държави в България да не се развива ски туризъм и какви пари се дават на тези еколози, за да провеждат тази политика. Така, но всичко това е точно на основа на разсъжденията, които правим ние, виждайки едните данни и другите данни. Тоест, можем само да предполагаме и общо взето така говори и опита в конкуренцията между туристически развитите държави. А каква позиция трябва да има държавата е много важно според мен? И според теб? Човек, който беше направил репортажа, го каза много просто. Трябва да се търси златното сечение. От една страна, нито на мен, нито на теб, предполагам, ти харесва Черноморието, такова каквото е в момента. Определено. Застроено до там, че наистина няма морето, го виждаш някъде през малките пролуки, които има оставени между хотелите. От друга страна, наистина е абсолютно безобразие Витоша да стои просто хей така. Свободна, окей, хубаво, но нали, би трябвало да може да се използва това нещо. То би трябвало да служи на хората. Тази природа би трябвало да е добра за хората. Кой трябва да... Тоест, държавата трябва да измисли такива принципи, такива екологични норми да наложи, че да се намери наистина, да не стигаме от едната крайност до другата, но наистина това да може да бъде оползотворено за хората. А каква е ролята на медиите в този казус? Защото според мен през последните години има едно лутане в българските медии. Една голяма част застават на страната на еколозите, на тези, които се борят срещу каквото и до развитие на ските, че и на други спортове, които са свързани с усвояване на околната среда и с намеренията, да кажем, на частни инвеститори, в случая и на държавата, която взема някаква позиция, да кажем, че в момента може би тя е вярната. Виж, аз не знам каква би трябвало да бъде ролята на медиите. За съжаление, според мен, напоследък при тази държава ролята на медиите намалява все повече и повече. Защо така мислиш? Такова усещане няма чуваемост, както казваше един наш колега. Просто медиите говорят, не виждам на някой това да му прави особено впечатление, може би освен на тези, които ги на читателите, на зрителите, на слушателите? Не, на тези, от които зависи какво трябва да се промени в тази държава, за да стане както трябва. Това имам предвид. Да, но аз веднага ще ти опонирам и ще ти кажа, че едно от най-големите завоевания, според мен, надявам се и според теб, на българската демокрация, са свободните медии. Абсолютно. Които могат да кажат неща, които преди години в никакъв случай не можеха нито да напишат, нито да кажат. За това с теб изобщо няма да споря, просто е така. От друга страна обаче, когато едно събитие се случи в медиите и то бъде оповестено в медиите, то би трябвало да има достатъчно обществен отзвук и да задвижи, примерно, управляващите, политиците, да предприемат някакви действия. Дори когато той има достатъчно обществен отзвук, управляващите не си правят труда да предприемат някакви особени действия. А те не предприемат ли точно обратното, натиск срещу медиите, за да се казва това, което на тях е угодно и удобно? Аз съм още нов началник, мен не са ме натискали, както се казва.
Да, но ти си началник от много години във Вестник Труд, така че имаш сериозна практика. Никога ли не... Нормално е политиците да се изкушават. Те не само се изкушават, може би и го правят. Добре. Това е нормално. Добре. Нека сега приключим тази тема. Ние прекъсваме за малко. Реклама по BTV Action. Вие не приключите канала, защото след малко продължаваме с Светлана Джамджиева. Вие гледате 24/7. Продължаваме разговора с Светлана Джамджиева. Стигнахме до третата тема, а тя е свързана с публикувани данни, които трябва да ни притесняват твърде много. Стряскащи данни оповести Европейската фондация за подобряване на условията на живот и труд. 22% от българските младежи на възраст между 15 и 24 години са без работа, не учат и изобщо не се квалифицират. По този тъжен показател нашата страна отново е на първо място в Европа. Средният дял за Европейския съюз е 12 на 100. Тази скръбна статистика показва, че тези млади хора нямат никаква перспектива нито у нас, нито по света. Фондацията е изследвала загубите на страните от бездействието на тези млади хора. За България те се изчисляват на 934 милиона евро годишно. Лошата прогноза е, че глобалната криза ще увеличава броят на тези младежи, което означава, че държавата трябва да вземе спешни мерки в тази посока, ако не искаме след 20 години да сме страна на мъртви души. Има ли опасност България да се превърне в страна на мъртви души? Млади хора без образование, без желание за квалификация, без желание за работа? Тези 22%... Аз не съм от хората, които споделят крайния скептицизъм. България е страна на мъртви души. Някакси не ми звучи добре. Но наистина това е един от най-сериозните проблеми. Твоите колеги го казаха в проценти 22%. Всъщност това са една много тъжна цифра. По-малко от 200 хиляди млади хора на възраст между 16 и 25 години нито работят, нито учат. Една част от тях вече са учили и не могат да си намерят работа. Една част от тях просто не правят нито едното, нито другото. Тъжно е, наистина... А какво трябва да се направи, за да намаляваме този процент? Той никога няма да стигне нула, но... Тук просто трябва да сме откровени. Една част от този процент, това са хората, най-грубо казано, от гетата. Това са хората от малцинствата, имам предвид от ромските малцинства, които просто нямат традиции или поне са им забравени традициите по отношение на образованието. В този доклад, който прочетох, или поне така повече се запознах с него, има няколко показатели. Обикновено детето на двама безработни родители е необразовано и също много по-трудно си намира работа. Тоест има един затворен кръг от една страна. От друга страна, голяма част от младите хора, които вече имат някакво образование, някаква степен на образование, също са заплашени да останат без работа и съответно да не могат да продължат да развиват образованието си. Аз не знам защо ние трябва да призоваваме само държавата да направи нещо в този случай. Кой друг освен нея? Ами, например, работодателите също. Сега ще попитаме председателя на работодатели. Нещо повече, вие ще попитате моя работодател. Да. Защо, примерно, работодателите, които могат, разбира се, да си го позволят, не направят... Те правят сега в момента точно обратното и аз ги разбирам. Естествено, при състояние на криза се отстраняват от работа, т.е. съкращават се хората, които имат най-малко образование и най-малко опит. Това са обикновено моите хора, които страдат. Колко са хората на тази възраст в Вестник Труд, например? Хората в тази възраст във Вестник Труд не са много. Имаме, мисля, двама. Един е замшеф на отдел. Апропо, много е добър. На колко години той? Той е на 24. Точно влиза в тази категория? Да, той вече е заместник шеф на отдел. Забележи. Това е висока длъжност. Висока длъжност е. Да. Но при нас все пак трябва известно образование. Тоест не можем да си позволим да вземем 16 годишно дете да работи в един вестник, но спокойно може да се направи една програма за стажанти, която да, разбира се, срещу много по-малко заплащане да дава възможност тези хора и да се обучават, и да получават някакви средства, и да имат много по-големи перспектива за бъдеще. Защото сега се получава един идиотски затворен кръг.
Знам, защото готвим цяла тема в понеделник на Вестник Труд на тази тема, на тема младежката безработица. Получава се така, че когато един човек току-що завършил образованието си, дори да го е завършил в чужбина, по принцип той би трябвало да има много по-голям шанс да си намери работа. Но първият въпрос или третия въпрос, който му задава всеки работодател, при когото той отиде, е какъв опит има. Той като е завършил, какъв опит? Той естествено няма никакъв опит и от тук нататък се затваря кръга. Така че, като става дума за държавата, аз не виждам нищо лошо в това тя да стимулира работодателите, които са в състояние да направят такава младежка стажантска програма. Но докато стигнем до работодателя, този човек все пак трябва да е придобил минимум знания в университет или в някакво специализирано учебно заведение. А тук в тази статистика се казва, че като че ли липсва желанието на тези хора да се квалифицират и да учат. Тоест, те трябва да бъдат мотивирани субективно. Митко, то просто е въпрос на перспектива. Когато ти виждаш, че твоя приятел, който е завършил, да речем 4 години, не може да си намери работа, когато на него му откажат 3 пъти, 5 пъти, той вече наистина, той просто решава, че няма да си намери работа и по-лошото е, че влиза в една, това е така наречената, започва да проявява икономическа неактивност. Той се примирява и започва да търси от какво да преживява, много често не по най-добрия начин. Това е, за съжаление. От тази категория ли се пръква така част от, най-меко казано, част от престъпния свят в държавата? Една част се пръкват от хора, които наистина се опитват, и то млади хора, които наистина се опитват да оцеляват. Някои се пръкват от това, че се опитват да оцеляват по друг начин. В смисъл, да получават повече пари, повече средства с не най-почтенната работа. Един последен въпрос, преди да приключим и да ти благодаря за това участие. Има ли шанс държавата да вземе определени управленски решения, с които все пак да помогне на тези хора в близко бъдеще? Аз смятам, че държавата, ако не вземе определени управленски решения, на които да помогне на тези хора в близко бъдеще, тя няма да може да помогне и на България. Отиваме към мъртвите души. Пак ти казвам.